Защо ги... Какво го убеждаваш? Да ходи на преглед? Не, може не го да... убеждавам. Той ми казва, че за... отказват други. Ама разбира се, че ще отказват. Как? Въпрос е, че... Да, тук са дошли много загрижени от нашето здраве. Кой се грижи за твоето здраве? Аз. Ти. А те? А те какво правят? Те какво правят? Те удостоверяват. Да, удостоверяват нищо. Тече офанзива, в която взимат кръвни проби тук при нас. Извършват медицински прегледи. Много са загрижени лекарите за моето и за твоето здраве. Нали, разбира се, аз казвам. И не само аз, както виждате и други. И при обектови условия. Знаете ли откъде пра думата кръв? Кръв. Думата ли? Да. На български ли? Да. Но там има корена с тръв. Когато видите едно същество с тръвно. Виждате ли, че с тръвно същество? Знаете ли, по-малко знаете кой е с тръвно? Има зъби. И изяжда всичко, което може да го изяде и го превръща. Знаете ли в какво? В отпадък. Творци на отпадък. И кръвта. Но всъщност, знаете ли кой е кръв? В нея се движи тя един електролит. И в този електролит се движи така наречения живот. Ако вие работите с кръв и не сте се замислили върху това. Не, аз чисто от друга гледна точка, не от философска гледна точка. А не е философска, това е факт. Значи, ето вижте... Не е само електролит, там има много неща. Разбира се, замърсен електролит. Затова... Замърсен електролит. Да, да, всичката храна... Замърсен електролит. Когато ядеш мърша труп... Електролитите са си... Електролит трябва да бъде дистилирана вода и определен електролит, който да... Дистилираната вода няма йони. Няма йони, точно за това. Затова акумулаторите се правят с дистилирана вода, не с обикновена. Да. Защото всеки един йон нарушава ръбовете. Добре. Добре. Имате ли вие на изследване на слуха? А? При обектов медицинско заведение. Всичко ли се получи? То снима бъде. А, тук е изследване на слуха. Да, да. Изследване на слуха. Любо, да. Не ти да се изследваш. А, да се изследвам. Разбира се, нека ти вземат кръв. Аз не искам, аз не давам кръв. Моите кръв не е чиста. Айде влезете и ми даде тебе. Какво от мен? Какво да ми направят на мен? Да те прегледат. Да, аз съм прегледан. Да бройката, защото всеки ден един са 300 лева глобата. Няма такова нещо. А да върви, няма да? Такова нещо. Няма 300 сега... лева, 500 лева, няма такива, това са лъжи и измами. Айде. Където е свободно, където е свободно, да. Там влизаш. Където е свободно, там влизаш. Тук е свободно. Хвърлете поглед върху тази книга. Всички медицински лица ги завирусих с тези книги, включително и тази. Какво не ви казват лекарите за ваксините и за лекарствата? И те ще си тръгнат, някои от тях много дълбоко ми благодариха. Да знаете само, че живеем в една много агресивна среда, в която е пълно с агресори, които ви вампирясват, в това число да ви вземат кръвта и да дадат на ДНК анализ. И оттам нататък всички тези следи по небето ще станат по-ефективни и по-точни. Ще попадат право в целта. Нали отказа? Не съм ходил още. Нема и да ходиш, зарежи. Не, ако искаш, може да отидеш, нали, в смисъл, че там слух, мух е такива неща. Но кръв не давай. Защото всичко това отива в централния компютър и оттам Америка, от това, онова и после болести. Ден, ден, ден.
Ден благословен, до следващия клип. Чао!